аржентинците ще участват на панамериканските игри, които са в Канада, в Торонто. Владо Николов. Това е нова възможност за нашите. Виждате каква защита правят аржентинците. Гонсалес сега извади топката от пода. И тук сякаш Виктор Йосифов не бе подготвен. Гонсалес. Алексиев. И това вече е мат. Аржентина от... Ти си близко до отбора. Кажи ми какво е настроението в състава. Много сериозна конкуренция вече има. Има ли напрежение? Напрежение не разбрах точно. Около конкуренцията. В отбора. През отборите, които ще играем. Напрежение не би казал, че има някакво, но важното е да играем съвсем спокойно. Както виждам, момчета в момента се забавляват вътре на игрището. И знаете, че Владо, например, Андрей, те се присъединиха малко по-късно към отбора и в момента